Какво? Става деца. Бъдем ли в новият влог? Днес е понеделник. И ще правим лек преса, хакен на готините машини, за които ви разказах в предния влог. Отново сме в 3D gym. Хардкор зала, само за хардкор трениране. С редки уреди, за редки психопати. Редка полугода, психопати. Много готина лек пресата и хакена, сега ще ви ги покажа. Може би един от най-добрите, които някога съм ползвал. Днеска сме с леко апгрейдната програма. Имаме ни малки кръгчета по две упражнения. Сега ще правим лек преса, после имаме лек кърлс, след това правя хакен, после пак имаме лек кърлс и след това вече не помня какво беше, но е такива много смазващи работи, които ще ни вземат здравето. Стигнахме си таргета от 80 кг миналата седмица. Ударих си най-ниското тегло, което някога, т.е. което съм стигал през последните тук две години, защото нали се бях естествено в болк, бях 79,6 или 79,8, нещо от сорта. И грубо казано, още спориме с тренера дали ще продължава къта или не, но да кажем, че вече ми писна и може би ще по-приключим. Той държи да изкарам още 2 кила, за да се виждат цялата преса. Ще видим. Горе-долу е това, новото. Иначе всичко върви добре. Като цяло целият кът мина доста добре. Ама ще правим обзор на къта, като дойде времето. Днеска темата, мене ми се говори за компромиси. Матно се говори за артистите в началото и артистите някъде по средата на пътя си. Ще видим кое от двете ще е по-интересно. И така, продължаваме за графиките и тежки серии. Те не са тежки, просто у мен вече всичко не е тежко. А, между другото. Така, забележете какво се слуша. Не знам дали се вижда. Свалил съм си клипчето на Dorian Yates, Blood & Guts, в която Leroy Nas Davis му крещи. И това е нещо, което слушам през последните две тренировки, за да мога да се надъхам, защото вече при воркаута не работи, кофина не работи, мотивацията не работи. Затова ни трябва Leroy Davis. Leroy Nas Davis. Специални благодарности на собствениците на 3D gym разрешиха ни да използваме уредите на втория етаж, на първия етаж, така да се каже, където са колекционерските уреди. Вече от няколко дни ги ползвам и правя по-големи мускули, защото това са редки уреди и на тях се правят мускули. На другите не става, но на тези става. Вече който иска да направи тяло, най-доброто с тяло. Това е дойде в 3D gym. И да се поеда тренира на хардкор. Уреди на хардкор обстановка. Само така се гради тяло и се калява воля. Защото в тази зала е много пусис. То дори идват всякакви клуби. Отгоре пише, не знам дали видя един от надписите, пише много пусис. Да. Ще се отказвате, ама имаш
Тази серия прави разликата между мъжете и момчетата. Това ще е доста тежко. Ако се чудите дали тренингът е здраво, просто се снимете с телефон. Ако не изглеждате както изглеждам аз, значи не тренирате здраво. Не знам какво ще кажем по днешната тема, но е вероятно нищо. Или може би пак накрая се запишем, защото... Подредихме степените на отдаденост в фитнес зала. Първа степен – мотивацията. Тя обикновено идва в началото на януари. Ако се умееме да изградиме дисциплина, тя започва от февруари месец, защото края на януари вече мотивацията ни е зарязала. Когато дисциплината след години бачкане вече не работи,
идват при воркаутите. Обаче след две седмици, при воркаутите и кофеина, тялото ви се адаптира и тъй вече не работите. Без значение колко големи дози взимате. След тях остава и ната. Той ще ви държи в момента, в който залата е зверска жега. Защото знаете, че сте дали години наред от живота си, за да станете добри в нещо и сега няма как да се откажете. И накрая, когато и това не работи, идва ли Рой Насти Дейвс, който да ви крещи в окото. Интересно ми е след него и на мене. Какво ще е. Ето, вече ударих дъното по отношение на мотивационни стимули. Щом стигнах до него. Значи от едно време си знам, още като бях дете и тренирах в старото Джони горе в Маус. И старите кучета казват, лятно време мускули не мога правиш. Жегата просто не става. Гледаш лятото да задържиш, когато си направил зимата. Не е лъжа. Лятото, освен да изфърлиш водите, не знам какво друго по мога направиш. Ви си на плажа. Не, не сме. Само мислено сме на плажа. Искам само да отбележа какво слушаме в 3D джим. А не е дискотека. Ето сериозно. Гордо, ти си сбъдна мечтата да имаш собствен фитнес. Да. Да, между другото това ми е мечтата да имам собствен фитнес. И да имам някой. Ой, не си говорих с мои близки. Точно това ми липсва. Мисля, да има някой, който да тренира с мене и е така да вика. Просто защото много е трудно сам в един момент да се надъхаш. Докато някой ти каже дай, просто идва невероятна сила. Еми тренира да идва по-често. Да идва.
После чулата. Той Дори не имаме шума. А той е Дорин Блейз. Дорин Блейз. Надъхан. Същия. А вие ли го поканахте за дойде? Да. Той кога идва? Коя година? 22 септември. Значи не скоро. И тук помня едно момче, треньорче в Пулс, нещо гребеше. Как си гребен на нашата момче? За първ път идах в наша сала и гребе, но така яко се надъхал. Дориан слиза, аз зад него и Янко и той. Така гребе и само заблуда и спуснал пари. Шоу, точно там, даже на стръхна повечено. И какво се случва? Тук вали е така и това само гледа. Даже ще направо съм настръхнал човек направо. Да, да, да. Нещо върви се чуи, той какво става? Той гледа като извънземен. Там в тия гледа е така, какво става тук? Нека такива зали няма. Само спрял отпред да си един Мерседес, знахо правен такъв културно. Една събота мисля, че беше и петък ще излъжа. Шах и мат. Ево. Хубаво поканете, пак вече ще знам. Ими той Янко с него си говорят на WhatsApp постоянно. Ако дойде, дойдем да се снимаме с него. Голям човек. О, да. Хора, Янко с... Аз го гледам, той е събирал подписи от... Бай. О, Янко си е колекционер. Да, бай, бай. Това е такъв човек. Нашите географски ширини много рядко. Аз като бях на фигото заедно, само чужденци. Янко! Янко! О! Вика да крадена, вика на поверите, оле! Такъв. Чужденци, корейци, всяки, аз викам, аз с кой разговарям и не знае какво бъде. Дори едно време, като тренирахме тук на Дориан, на музиката се тренирах в 7 часа и сега виеше. Кажем, някой казва ли ти е, че след няколко година ще бъде тук и ще го виж на живо? Просто, тук вече закона на гравитацията, привличането. Когато го мислиш и го привличаш, но... Тя беше. Тя беше отрепати дупката тогава, но то че е така с хардкор настроение вътре. И аз тогава съм си свикнал се в такива зали. То това е зала? Където и да хода, хода в такава зала. Мисъл... Ей, това са зали. Просто... Мазето? Не, също. Така. Много хора, като видят стари машини, си казват, сте стари машини. Да, аз след това точно говоря хоме път, е такива, това... Нали, стари машини? Това не мога виж никъде. Никъде. Такъв как е на това, но забрави. Това нещо. Дори на времето, като гледах такива снимки 2012 година по Фейсбука, такива стари машини, който тренирали. Какви сте машини, човек, нали? А, не ми ли магиша на ръжда? Не е моето. Тренировката приключи. Отново за огромно съжаление и поради невъзможност не можахме да записваме докато тренирам, но просто е брутална жега. Брутално ми е тежко. Не съм спал 3 дни като хората и нямаше как въобще да говоря, камо ли да кажа нещо смислено. Иначе тренировката беше готина. Накрая трябваше да направя едно още по-голямо обединение на всички упражнения, защото просто залата затваряше. И момчето беше така добро да ме изчака до последно. Ники да си приключи простотиите и да затвори точно в 10.00. Но пък, понеже можем да си позволим каприза,
също така беше добър да ни пусне филма на Дориан Йейтс. И вместо Насти или Рой да ми крещи в слушалките, ми крещеше в колоните, което е доста готино. Добре, нека да си говорим за нагласата на артиста в началото и в средата. Аз не мога да кажа какво е в края, защото мисля, че още не съм го стигнал, но бих казал, че съм на средата. Това, което ще ви разкажа, вероятно е нужно всеки артист по един или друг начин да мине през него. Не казвам, че е на 100% задължително, но смятам, че може би повечето артисти минават по този път, защото в момента света ни предлага изключително много възможности. Когато си млад, неопитен, но в същото време искаш да правиш неща, обикновено разчиташ на удобствата. В случая удобствата са това, че можеш да си купиш скъпа камера или да ти купат майката и баща ти. Можеш да си купиш скъпи обективи, различни плагини за Photoshop, за да правиш разни манипулации и така нататък и така нататък. Всеки артист в началото, всеки фотограф, да кажем в началото, всеки видеограф в началото е склонен да похарчи немалко пари с идеята, че нещата, които ще си купи, ще го направят по-добър. Аз лично съм минавал по този път. Сега за времето си, когато съм бил все още млад и за възможностите си, бих казал, че съм харчил немалко пари. С тогавашния ми колега, с който работехме заедно, двамата сме си деляли инвестицията за това да си купим нова камера. Или аз от своя страна съм харчил пари за някакви неща. Най-простият пример, който мога да дам, беше, че по това време на нас ни беше изключително трудно да снимаме на тъмно. Защото, естествено, нямахме парите и възможността да си купим, нали, голямо и скъпо осветление. И какво правихме? Тоест, какво беше решението тогава? Да си купим обектив, който да е примерно на бленда 1.8 или 1.2. И по този начин да компенсираме липсата на осветление, за да може да снимаме на тъмно. Което е пълна простотия, но за времето си това са ни били разбиранията, това са ни били най-вероятно възможностите и сме разчитали, нали, че по този начин ще си решим проблема. Обектива, който си бяхме купили тогава, ако не се лъжи, беше един твърд обектив на Sony 50 мм, мисля, че беше на бленда 1.2, който струваше около 800 лева. За тези пари, хората, които са малко по-навътре в материята, знаят, че не можеш да си купиш абсолютно нищо качествено. И реално това купихме и ние. Нали? Смисъл, купихме обектив, който е изключително евтин, изключително некачествен. Некачествен не е. Нали? Смисъл, той е хубав обектив. Просто получаваш това, за което плащаш. Това е истината. Смисъл, за 800 лева нито фокусът му е добър, нито е рязък, нито е лесен за работа, нито е сглобен, нали, така че да можеш удобно да работиш с него. Като цяло, нали, не е нещо, което можеше да ни реши проблема за онзи период. И някак си ние много бързо го установихме това нещо, след като вече бяхме похарчили пари за него. Аз още си го пазя, защото до ден днешен мисля, че изключително малко сме го използвали. В последствие много съм търсил през годините и съм събирал и колекционирал различни ефекти, различни оверлеи за видео под формата, примерно, на разни флаш транзишъни. Те се водят едни лайт ликове, грейн оверлей, пък после анаморфик на такива флеери и всякакви такива глупости. Само и само, нали, да имаш какво да сложиш, нали, върху посредствено заснетата ти картина, така че, нали, да изглежда все по-добре и по-добре. Реално то не става. Не изглежда по-добре, не изглежда по-зле. Но да кажем, нали, това е било решението, което съм можел да намеря, защото да наемеш
примерно аноморфотни обективи, е изключително скъпо. Мисля, дори само един да наемеш. Вече не е, нали, но по това време не беше много евтино и не се намираха много лесно. Сега вече, примерно да кажем, че можеш да си вземеш някакъв обектив, примерно за 50-100 лева. Но примерно ако искаш целия сет обективи, и то от най-хубавите, нали, това са примерно 2-3 хиляди лева на ден, което просто няма как да стане. Това трябва да е, нали, много скъпа продукция, за да можеш да си ги позволиш тези неща. С течение на времето, нали, когато започваш да израстваш малко и започнеш да осъзнаваш кои всъщност са нещата, които са важни за твоето творчество, кои са нещата, които наистина правят разликата между посредствено заснета картина и добре заснета картина, кои са нещата, които правят разликата между видео или филм, който има смисъл, който има послание и такъв, който е просто рандъм кадри, наредени един до друг, тогава започваш да разбираш, че тези неща всъщност няма значение. Ако ти не можеш да разказваш истории, не можеш да ги подреждаш в логичен, нали, кадрите да са в логична последователност, не можеш да спазваш темпо, не можеш да изкараш емоция от хората, които снимаш, било то за снимки или за видео, няма скъп обектив, който да те спаси, няма ефекти на програмата, които не могат да ти оправят картината, нали, просто не съществува нещо, което да ти оправи творчеството, просто защото то все още не е стигнало това ниво. И тогава разбираш, че всъщност ти можеш да работиш с обикновена камера, не ти трябва някаква за 100 000 лева, можеш да снимаш в Full HD, а не в 4K, 8K, 12K, аз даже вече не знам какви камери има и колко каса. Аз до ден днешен ние снимаме в Full HD. Без значение дали снимаме влога или аз ходя да снимам нещо друго, почти всичко, да не кажеш 99% от нещата, аз продължавам да ги снимам в Full HD. Те ако не стават, те няма стават и в 4K, няма стават и в 6K, няма стават и в 8K, в нито едно K няма става. Спрях да се занимавам да търся някакви скъпи обективи, просто защото разбрах, че няма смисъл. Има смисъл тогава, когато има смисъл. За когато историята предразполага да вземеш аноморфотен обектив, или да вземеш стар обектив, или да вземеш какъвто и ще да е някакъв специфичен обектив. Да, но като снимаш нещо, което не го изисква, просто си снимаш с най-обикновения 24-70, с който ние снимаме в момента, или си взимаш там 24-105, където съм го писал в книгата, универсален обектив. Може да снимаш всичко. Може да снимаш интервюта, сватби, влогове, задвлогове, погребения, кръщенета, каквото се сетиш. И ще стане. Ефекти. Аз не ползвам вече никакви ефекти. Единствените ефекти, които виждате в този влог, са slow motion и малко color grading. Дори в останалите клипове, които снимам последно време, въобще не използвам подобни неща. Почваш да се фокусираш върху наистина смислените работи. Примерно, да речем, снимаш портретна фотография. Не мислиш толкова за това, нали, да знам как ще пада светлината върху лицето, нали, или нещо подобно, смисъл, някакви по-елементарни работи. Мислиш какво искаш да кажеш с тази снимка, какво ще каже, какво искаш да си помисли зрителя, когато я гледа. Каква е историята, която разказваш? Нещо за тъга ли ще бъде? Нали? Има ли някакво послание, което чрез това изображение ти искаш да направиш изявление пред хората? Да изразиш своето мнение по даден проблем? Дали ще да снимаш стрит фотография, да снимаш клошари, или бездомни животни, или малки бебета, или каквото се сетиш? Нали? Идва един момент, в който ти искаш да кажеш нещо. И това е точно етапа, в който нещата стават много трудни. Ако не се лъжа, мисля, че беше приказката на Ридли Скот. Най-трудното нещо е да измислиш какво искаш да кажеш. Защото в един момент
събереш парите за скъпата техника, за обективите, ще имаш всички ефекти, скъпата програма, си накупиш скъпия компютър и така нататък, и ще седиш, ще ги гледаш по цял ден и те ще се амортизират от гледане. Не за друга, просто защото ти нямаш какво да сложиш на тях да го работи, защото не си измислил нищо, което да си струва. И това отнема много време, отнема много работа да измислиш нещо, което наистина има някаква стойност, а не просто рандъм кадри, наредени по рандъм начин, с рандъм музика и видиш ли, ние правим синематик неща. Правиш пълни глупости. Ако нямаш какво да кажеш, не знам какъв арт правим. И така. Отивам да ям. Първо да готвя, после да ям. Стана 150 часа. И после да спя. И да се възстановявам. И така. Това беше от днес. Това беше от нас за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Трудно ми е наистина вече много да говоря, но това е положението за момента. Харесайте видеото, абонирайте се за канала. Дано никой артист да не се е разсърдил, обаче това е грозната истина, съжалявам, пичове. Всички го минаваме и аз го минавам. И тия след нас същото ще го минат. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и до следващия път.